2020 година ме изненада. За миг ужасно, но след това със спокойствие и красота. Предполагам и теб. Разкажи ми какво ще запомниш за винаги. Какво направи за пръв път през 2020 година? През 2020 година за пръв път се осмелих да се включа на жива сцена и да танцувам. Нещо, което не е създадено от моите приятели. За първи път осъзнах, че не трябва да приемаме всичко за даденост, защото до този момент може би не всички осъзнаваха какво означава това. И също второ, но не по важност, за първи път ми се наложи да живея сам и то в друга държава, което до някаква степен ме направи много по-организиран. Аз имам за доста организиран човек и съответно целият този експириенс имаше с какво да ме изненада. През 2020 година за първи път имах толкова истинско и правилно лято. 2020 ни научи на супер много неща и мен лично най-голямо впечатление ми направи колко голямо значение има рутината за хората. През 2020 за първ път посрещнах нова година на плаж. През 2020 година за първ път се научих да взимам решения. За първи път живях сама през 2020, без нашата имам предвид, без никой да ми помага и да ми готви, да ми пере. И се научих, че всъщност това да се чувстваш самотен и като да нямаш някакъв крайник или да не ти е сготвено, или да не ти е изпрано. Защото явно, както си направиш живота, както си го построиш, някакъв алгоритъм на щастието. Това е за мен 2020 година. Да си изградиш своя алгоритъм за щастието. И аз мисля, че за първи път през тази година си го изградих. През 2020 за първ път снимах музикален клип. През 2020 година за пръв път се любовах толкова на изгревите, на залезите, на малките моменти, които те карат да се чувстваш жив. Усетих страха от инерцията на живота. Научих се да не карам на автопилот, да задвижвам сама колелото на живота си. През 2020 година развих зависимости. Зависимост към природата, зависимост към любовта, към емоционалните връзки с хората, към аромата на морето и усещането за загар по кожата. През 2020 година се сдобрих с усещането за неспокойствие и нестабилност. Люлях се на люлката на живота и мечтах да сбъдна поне една своя цел. Загубих се неведнъж. Загубих неведнъж посоката си на движение. Лутах се много, но се откривах всеки път през нова перспектива. През 2020 година ми беше шарено. През 2020 година се усетих непотребна понякога. Загубих вяра в изкуството. Зарових се в мисли за смисъла на това, което правя. Плаках, смях се, мислих. Мислих всъщност повече, отколкото беше полезно. През 2020 година имах нужда от наситени мигове, които да ми напомнят на къде съм тръгнала, какво обичам и защо танцувам все още по този свят. През 2020 година за първи път осъзнах силата на адаптацията. През 2020 година се научих да пускам това, което обичам, защото хората си тръгват без предупреждение. Това беше най-големият ми урок. Обичах, обичам и ще обичам, независимо кой, къде и кога. Това съм аз през 2020 година. Обичаща.